Здравейте хора, аз съм Васил и както сте сетили от заглавието, това ще е клип за коя игра да снимам на моят компютър. Нека да започваме. Първата игра, която искам да ви представя, е Deadpool. След това в коментарите ще напишете на коя игра искате да снимам от моя компютър. И се разбира, след това ще лайкате, сабскрайбвате и така. Абонирайте се за моя канал. Sleeping Dogs е следващата игра. Ако искате да разберете кои са тези игри, ако не знаете, вижте в интернет. Bigging of Isaac е другата игра, която не знам дали ще ви хареса. И така ще пишете в коментарите на коя игра да снимам. Стандарт Deep. Разбира се, имам и спор, която играта е стара, но забавна. Need for Speed Most Wanted. Разбира се, игра с коли, така. Майнкрафт имам, знаете, всеки има. Jazzpunk, на която снимах наскоро, мисля. Grid Auto Sport е една от другите. The Forest и последната игра реших да я направя на последно, защото тя е на второ място. GTA 5. И ако искате да сте на някоя от тези игри, пишете в коментарите на коя игра искате да снимам. Лайквайте, сабскрайбвайте и се абонирайте за моя канал. Чао и до скоро!